президент, ситуацията в региона е нестабилна. Вчера премиера беше при вас след съвета по сигурността към Министерски съвет. Обсъдихте позицията за Сирия. Съвпада ли тя с вашата позиция? Първо, представителите на службите за сигурност ни увериха, че няма пряка заплаха за сигурността на страната и те ще продължават да следят внимателно ситуацията. Но трябва да признаем факт, че при внезапен масиран мигрантски натиск по нашата сухопътна граница, България няма капацитетът да се справи сама. Затова и аз апелирам, че трябва да сме много активни и да използваме всички възможни лостове и механизми на Европейския съюз. България има нужда от оперативен план за колективни действия на Европейския съюз в случай на рязко нарастване на мигрантски натиск по нашата граница. За да не останем сами, за да не прерасне този натиск в криза на сигурността и в хуманитарна катастрофа, а да е ясно коя държава с какво, кога и къде участва. Затова и когато за последен път представлявах България в съвета на Европейския съюз, това беше през април 2017 година, аз внесох писмени искания за иницииране на разработване на такъв оперативен план и към председателя Туск, и към президента Юнкер. Това, което обсъдихме вчера и с премиера, и с представителите на правителството, и получих неговото уверение, че този въпрос ще бъде поставен отново на вниманието на съвета на Европейския съюз. Бихте ли коментирали една друга тема? Става въпрос за двубоя, футболния двубой България и Англия. Последвалата оставка на Борислав Михайлов и спецакцията в БНС. Ами, не трябва според мен да съдим за футбола като някакво единично отделно явление в държавата. Футболът е огледало на състоянието на държавата. Каквото ни е управлението на държавата, такова ни е управлението и на българския футбол. И вчерашните действия са блестящо доказателство за това. Аз не искам в никакъв случай да се превръщам в адвокат на президента на Българския футболен съюз, най-малкото заради липса на характер на терена и заради самата игра. Но за мен е безпрецедентно държавата да се намесва по груб и недопустим начин в една абсолютно независима от държавата федерация. Как са изискванията на ФИФА и на УЕФА. Това не трябва да се допуска, а това стана практика и за много други институции, независимо уж от държавата. Освен това, мисля, че с самите призиви и обяснения, че тази оставка се иска заради расистски изстъпления, управляващите се саморазобличиха. Защото нито една федерация не носи отговорност за поведението на феновете. Нито една федерация, включително Българският футболен съюз, няма охранителни и разследващи функции. Не може да изземе ролята на органите на реда и на държавата. Затова според мен и искането на заоставка по този повод е паническо бягство от отговорност на хората, които по закон я носят тази отговорност. А иначе е крайно неприятно България, която спаси 50 000 евреи, която не допусна нито един от тях да бъде изпратен в лагерите на смъртта в най-ужасното за Европа време. България да бъде олицетворявана с расизъм. Не трябва да допускаме генерализация на този проблем. Но е необходимо държавата да приложи драконовски мерки по отношение на футболното хулиганство. И докато политици се изкушават да използват футболни агитки в протести и контрапротести, тези рецидиви ще продължават. Добре, президент, още един въпрос, ако позволите. Пол Фриман беше освободен вчера. Темата остава спорна за по-голямата част от обществото. Вие какво смятате? Като президент няма да си позволя да коментирам съдебно решение. Но искам да призова никой, било то отвън, било то вътре от системата, да не се меси в работата на съдебния състав. Благодаря.